Днес искам да разгледаме висококачествения продукт на Starbites, френски производител с дългогодишна практика в производство на захранки за шаранови риби. Ето ни вече на нашата страница kingfishing.eu. Изписали сме в търсачката Starbites. Ето какво излиза. 11 страници пълни с продукти и продължаваме да качваме. Скоро започнахме с тази марка. Много качествени продукти на приемливи цени за всички любители на шеранджийския риболов. Също така за фидер, дипове, поп-апи. Може да намерите всякакъв вид топчета, заливки. Продуктите са адски много. Препоръчвам с две ръце да ги разгледате. Също така може и да ги ползвате. Ще оставя линк в коментар. Ето ги и плуващите топчета, поп-апчетата, тигровия фъстък е тук, царевички, всякакви модели, топчета с различни диаметри, също така аромати. Разнообразието е много голямо. SK30-ката, която е много известен и добър техен продукт, който се ползва по цял свят. Смятам, че има какво да видите при нас. Сега ще ги разлистим до край. Все пак да ви запознаеме. Имаме различни разфасовки на топчетата, също така и на продуктите, които ви предлагаме. Както казах, цените за качеството са съвсем приемливи. При нас бързо и лесно може да ги поръчате. До 5 дена ще ви бъде доставена на вашия адрес, който сте посочили. Работиме с PD аккаунт. Ето флуоресцентни плуващи топчета, поп-апчета. Пак казвам, за всички ваши ранджии, които не знаете, защото ни е много нов продукта, затова искам да ви го покажем, че вече можете да го намерите и при нас. Още малко остава до край, но по принцип качваме още. Тук имаме захранки от килограми 800, които са подходящи за метод фидер. Топчета, които съм ви показвал, са много приемлива цена, ловят както на диви водоеми, така и на платени. Ще останете очаровани. Също така сигнализатори, палатки, шеранджийски стойки може да намерите и кепове, дюшеци, много техно оборудване може да намерите при нас. И това е, колеги, от нас. kingfishing.eu. Успех и много риба!